Доста хора дошли в Шошо и в този канал. Аз съм Мирослав, с мен Влади Гейминг. И добре дошли в първото футболно предизвикателство. Искам ви кажа, че става много интересно. Надявам се да го гледате до край. И тук ще оставя снимка на моето канал, моя събирателя или линк за него и ще има долу в описанието, така че искам да ви кажа да остане, защото е много интересно. Има много хубави специални, като аз направих много хубави удари, като той прави. Така че останете. Започваме, приятно гледане. Брат, ще отрежеш пълната видео. Говори нещо, бе, брат. Не, аз също да говоря. Да, беше. Ай, ще чека. Гол ли беше? Гол беше. Брат, доста отбореш. Сега. Сега. Будилите се хорея, моля ви, бе. Ай. Чакай, бе, брат, чакай. Това няма да го треш, чули? Това ще стои само така. Аз си ги ставам от тега. Тук с едно докосване. В Америка, брати! Nagocio fora. Já tá virando. Fora. E cara. Vídeo, bro. De bom. Ей, ти пълесъм. Той видите ли той откъде би? Добре, бързам. Аз бех на 1 метр от него, той ме дупи, човек. Така че... Айде. Не се абонирайте за само за мен лик, за моя YouTube канал. Мали! Леко. Сега една новица специално за видеото. Да, ти ги хвърля, ако искаш ли. Не, започваме след 3. Айде! Едно. Втори опит. Това ще стане в видео. Втори опит, хора. Задваме се за видеото сега. Ти за едно. Такъв контрол. Аз съм царя на ударите.
Аз съм царя, ударите. Ай, сега, долу, сега долу. Ай, сега.